21 разработки спечелиха награди в конкурса за иновации на таз годишното селскостопанско изложение в Пловдив. За призовете се състезаваха общо 48 продукта на 28 фирми и научни институти, които взеха участие в земеделската изложба. В категорията машини, инвентари и технологии за растениевъдството награда получи хедър за едновременно прибиране на 3 реда лавандула. Това се наложи от факта, че трябваше да се помисли за по-мащабно производство, промишлено производство на лавандулата, и в зависимост от сроковете на прибирането се наложи да се потърси машина, която да има по-голяма производителност и с по-големи мащаби да се прибира. Машината прибира до 200 декара лавандула дневно. С цел диверсификация Васил Григоров започва да отглежда етерично маслени култури. Има 1600 декара в района на Балчик. България продължава да е световен лидер при производството на лавандула. Конкуренцията е хубаво нещо, нали? И без конкуренция няма напредък. Тя е в основата на развитието. Въпросът тук е да се произведе и да се произвежда. Да се произвежда и да се реализира. Пазара е световен мащаб и неограничен. Сред силно наградените беше и Селскостопанска академия. Учените взеха 10 награди в традиционния конкурс за иновации в съревнование с 55 продукта на 45 фирми и научни институти. Институтът по криобиология и хранителни технологии беше удостоен с награда за световна иновация за функционален диетичен шоколад, който съдържа натурално какао, колагенови пептиди от говежди костен бульон, биологично активни екстракти, витамини, лиофилизирани плодове и пробиотик без захар. Тук е използвано натурално какао, дадено в районите на Кот д'Ивоар и Гана, които са едни от най-хубавите райони за отглеждане на какао в света, да не говорим. Използвано е какаото, взето е масата, какаовата маса, преди да се стигне на етапа на органична екстракция на маслото. Т.е. запазен са всичките флавонидни вещества, т.е. полезните биологично активни вещества от какаото. Другото, което е млекото, което съдържа казеин по принцип в стандартен шоколад, за да го махнем казеина, да може да го ползвате хора, които имат непоносимост към казеин. Ние сме го заменили този билтък с билтък, който е получен от костен бульон, говежди костен бульон, който осигурява колагени от колагенов тип 1, 3, 4 и 5, който е в основата на много различни състояния, на много различни заболявания. Захарта тук е заместена с съставка от корен на цикория. Калоричността на шоколада на учените е 380 килокалории в 100 грама. За сравнение, калориите в обикновен шоколад са 540. Другото, което сме добавили, е пуканки от амарант. Амарант е известен. Всеки един земеделски производител знае какво е амарант. Това е щир, което го имам почти във всеки двор. По принцип е вредител, но пък е тук го прилагаме като полезна субстанция. И неговите семена в последните години се налага като доста диетичен продукт. Известен е още от ацтеките, използвало се като храна от ацтеките на времето. Институтът по земеделие в Кюстендил получи награда за създаването на нов самофертилен черешов сорт Алекстон. Той се отличава с едри плодове, плътно плодово месо и отличен вкус. С така повишена устойчивост към стресови абиотични фактори и сравнително по-малко се напуква, като има много дъждове по време на зрение на черешите, в сравнение с ванда, речеме, който е силно се напуква. Има доста предимства сорта и въобще като цяло Институт по земеделие Кюстендил селекцията му е насочена към устойчиви сортове. С късен цъфтеж, за да се избягват късните пролетни мразове, устойчиви на напукване или сравнително по-устойчиви от другите сортове, предлагани на пазара. И така. Кръстоската на този сорт е направена преди 30 години. И селекцията е много бавен процес, изискваш много време. И затова трябва да се цени този труд, особено при трайните насъждения. Това е доста бавен процес. Сортовете, целата ни сортове, които са Алекстон, Дима, Васиника, това са много добри сортове, които те първо ще навлизат.
Телешки суджук от говеда порода лимузин приготвиха в Института по животновъдни науки в Костинброд и спечелиха в раздел научна дейност и разработки. Деликатесът е направен по класическа технология за производство на горно-оряховски суджук по български държавен стандарт от телета, отглеждани на паша в Вискяр планина. Месото е финно и с изключителни вкусови качества. Това е едно обещание, което аз поех в моята програма като директор. Да не предлагаме само разплодни животни или технологии в говедовъдството, овцевъдството и така нататък, ами да достигнем и до крайния продукт. Тоест да презентираме и вкусово като продукт качествата на нашите животни, които имаме. Първи опит, който направихме, беше с да подквасим кисело мляко от месодайни овце, за да обясним крехкия вкус на агнешкото месо от нашите агнета, специално откъде идва. Другото, което ни мотивира да го направим, е, че тази порода, за разлика от другите месодайни породи, се характеризира с много финна структура на мускулното влакно. Почти наполовина по-малко е дебелината на мускулното влакно. Това е едно, и второ е с по-нисък процент на мазнини. Учените малко променят технологията в суджука, не влагат 20% говеждо месо за по-плътна структура, както е по рецепта, а го правят само от телета лимузин. Но тъй като този телешкото месо от говеда порода лимузин е по-постно, ние решихме да бъде чисто и само от телешко месо, и то от млади животни, под една година. И в резултат на което, освен калиев нитрат, няма други добавки, абсолютно никакви други добавки, дори не е използвана декстроза, ами захар, сол и подправки, черен пипер и кимион. Всички анализи са направени в института в Костинброд. 100 грама месо от лимузин съдържат 40 грама протеин и по-малко от 8 грама мазнини. Липидният профил показва съответствие на омега-3 и омега-6 мастни киселини под 2,9%. Когато нивото е под 4/100, продуктът се смята за изключително здравословен. Сортови семена и посадъчен материал бяха отличени 3 новости от европейски мащаб, сред тях трюфелно микоризирани фиданки с 5 вида български трюфели и технология за създаване на трюферии в изоставени терени. Трюфелно микоризираните фиданки се създават основно от семеначета, от жълъдите на 9 вида дъбс, които разполага нашата страна, освен това от лешниковите, от семената на липичките, и другите дървесни видове, които са подходящи, които са образуват много добра симбиоза с трюфелният мицел. Ние ги създаваме в оранжерия, това е оранжерийно производство, където в продължение на няколко месеца се прави студена сертификация, след това поникват семената, те на определена възраст, когато имат няколко листенца, се изваждат, обеззаразяват се, прави се инокулатъм от съвършено зрели трюфели, заразяват се фиданките и след това в оранжерията се отглеждат по продължение на минимум 6-7 месеца, когато вече завършва пълният цикъл на микоризацията и фиданката вече, можем да кажем, че е трюфелно микоризирана, може да отива и да се засажда на постоянното място на подходящата почва. С модерната технология върху постеещите площи се отглеждат едновременно скъпите подземни гъби и овошки, горски или декоративни дръвчета. Трюфелите израстват върху корените на фиданките. Идеята е да се обоградят постеещите земи, включително малки градини и селски дворове. Подходящи почви са карстовите и льосовите. Има трюфели, които са по-малко взискателни към почвените характеристики, към морфологичните признаци на почвата. За тях даваме известни предписания, след като направим тест на почвата и казваме какво може да се подобри там, като pH ниво, да кажем, като органична материя. И там може да се засаждат такива трюфели, като тубербенкето, който е зимно-пролетен вид, който няма толкова голяма вискателност към морфологичните признаци. Но основните видове, летният черен трюфел, есенният черен трюфел, а сега оказва се и зимният черен трюфел Миланоспорум, който за първи път ние култивираме, вече имаме успех с него в България, са трюфели, които изискват високо pH, сравнително високо, от 7,5 до 8, 8 и нещо трябва да бъде pH-то, т.е. да има много силно наличие на карбонати в почвата.
Комисията беше впечатлена също от феромоновите диспенсери за контрол на неприятели чрез полова дезориентация на пеперудите. Методът е ефикасен и безопасен, тъй като намалява до минимум използването на инсектициди. Системата за автоматично настилане на легловите зони на животните с слама беше отличена в категорията машини, инсталации и технологии за животновътството. Подробности и за всяка една от иновациите може да гледате в бъдещите издания на предаването Агротема.